Медиамост България представя. Не се препоръчва за лица под 18 години. Тунелите в иракския град Башика. Филм на Борис Анзов, 25 ноември 2016 година. Едновременно с боевете за град Башика в северен Ирак върви операция по освобождението на Мусул. Кюрдите се сблъскали с ожесточеното съпротивление на екстремистите от ИДИЛ, приближавайки се към града. Над фронтовата линия кръжат хеликоптери и не стихват тътенът от бомбардировките на коалицията начело с САЩ. Бойните самолети регулярно нанасят мащабни удари по града. Трудно е да се оценят резултатите от бомбардировките, намирайки се долу. Градът е освободен и разрушен. Провеждат се сапьорски операции по разминирането на къщите. Нашата снимачна група е една от първите посетила позициите на бойците в отбранителните тунели на град Башика. Сега ще отидем на едно място наблизо. Ще ни заведат до тунелите, които са изкопани от терористите на Даеш. Някои от тях достигат 3 километра дължина. Земята тук е пълна с тунели, свързващи къщи, улици и пътища. Изровената земя е оставала скрита в къщите, за да не се вижда от въздух. В покрайнините на град Башика, опълчението Пешмерга, което се превежда като отиващи на смърт, е локализирало разклонена мрежа от подземни тунели, дължината на които достига 100 метра. Преди да влезем в първия тунел, който е бил изкопан в една част на къща в покрайнините на града, войниците се провикнаха дали в къщата има някой. Военните заредиха оръжията си, като свалиха предпазителите от немските си пушки G-35, след което подадоха сигнал да ги следваме строго по стъпките им заради възможни останали мини. Това е много опасно, защото града още не е изчистен от екстремисти. Войниците се спуснаха първи за всеки случай. Кореспондентът на Медиамост България Борис Анзов успя да се спусне в тунела, изровен от терористите. Противниците използвали тези подземни ходове често, за да се укриват от въздушните удари. Бойците на ИДИЛ използвали мрежата от тунели при отстъпление или нападение, а също така за проникване в различните квартали на града. Сега се намираме в един от тунелите, който не е от най-големите. Дължината му достига 50-60 метра под земята. В тази стая има достатъчно кислород. Има вентилация и електричество. Сега войниците проверяват дали няма нещо отстрани. В този тунел може да се ходи в цял ръст, леко наведен. Стените са топло изолирани с одеяла и минерална вата и са плътно обшити с дъски. Тунелите имат няколко входа и изхода. Войниците ни казаха, че трябва да се върнем по същия път, по който влязохме, тъй като другите изходи не са проверени. Много е страшно да се движиш из тези тунели. Не се знае какво има от другата страна и колко всъщност е дълъг тунела. Тук нямаше достатъчно кислород и ни се искаше веднага да се върнем на повърхността. Но войниците трябваше да огледат всичко наоколо и затова проверяваха възможни цепнатини, където може да се скрие нещо. Миналото посещение в Сирия ни научи да не пипаме нищо излишно и да не докосваме даже безобидни на пръв поглед предмети. Например, свещената книга Коран може да е минирана. При вдигане на такъв миниран предмет, човек може да остане в най-добрия случай инвалид до края на живота си, ако има този късмет. Но войниците на Пешмерга продължават да изследват помещението. Ето, че скъсаха някакви жици. Едната от стаите имаше телефонна връзка с командния пункт горе. Стените на къщите и пода са направени така, че да може терористите да се придвижват незабелязани. В тунела са открити електричество, различни типове ислямска литература, записки на бойците, както и предмети от първа необходимост, които трябваше да се изхвърлят при отстъпление. Ориз, брашно, боб, грах, сушени плодове и много различни медикаменти. Под земята даже имаше оборудван медицински пункт, по думите на един от войниците.
най-после от тези тунели. Тук трябва много внимателно да се стъпва, защото може да има мини. След като излязохме от този тунел, се насочихме към друг, намиращ се в планините, в покрайнините на града. Сега ще се върнем обратно, като посетим още едно място. Тук всичко е разрушено и в тези тунели е много опасно, особено през нощта. Но бойците могат да се придвижват през тях. Трябва да призная, че долу наистина беше много страшно. По пътя войник от Пешмерга ни показваше много други взривени тунели. Спряхме около надупчена от куршуми кола, управлявана от бойци. Войникът им показва видео на телефона, на което убит терорист лежи на земята, а едно главно куче гризе тялото му. Ужасни кадри, но такова е отношението към терористите тук в Ирак. Те не заслужават никакво уважение, обяснява войника. А един друг опълченец показва миниран фугас, скрит в храстите. Една жълта пластмасова туба, свързана с жици към електрически стълб. Разбира се, ни помолиха нищо да не пипаме. Вторият тунел е вътре в планината. Към нас се присъединиха още двама войници от опълчението, които се насочеха към втория тунел, изровен вътре в планината. Той също е снабден с ток, както се вижда от кабелите. Този тунел беше напълно незабележим от въздуха. Докато в града не стъпили войниците, входовете и изходите на тунела били умело маскирани с мрежа, което е позволило да бъдат незабелязани. А от другия край на тунела бойците стреляли по настъпващите сили на Пешмерга. Ето тук се е позиционирал снайпера, виждате ли? С този плат се прикривали и така оставали незабелязани. Тунелът е изкопан много надълбоко и от тук обстрелвали войниците на Пешмерга. След като войниците на опълчението приближили, те забелязали този добре оборудван тунел. Тук е много горещо. Не се издържа. В тунела също има няколко стаи, вентилация, ток и даже хладилници. Бойците даже сложили пластмасова врата с прозорче. Натъкнахме се на кухненски бокс, където намерихме много продукти от турско производство. Бисквити, макарони, ориз и други. Също имаше и медикаменти. Погледнете, това е кухнята. Да. Тенджери, тигани, котлони, олио. Всичко необходимо. Ето, това е ориз. Чай. Излизайки от тунела, веднага видяхме много празни изгърмяни гилзи. Войниците казват, че това са техните патрони, с които стреляли по екстремистите. На върха на планината много добре се вижда целият град Башика, като на длан. Войник на Пешмерга се опитва да се свърже с другарите си и изведнъж прихваща разговор на бойците от Ислямска държава Даеш. Това е арабската абревиатура на ИДИЛ.
за да не се придава допълнителна легитимност с използването на наименованието Ислямска държава. От Ирак за Медиен мост България, Борис Анзов. Спонсор на екранизацията Корона Боулинг център Благоевград, България. Аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование между народите. Гоце Делчев, български революционер.